Здравейте, приятели! Нека да разгледаме какво направи биткоина през изминалите седмици. Значи биткоина, както всички знаете, споменавали сме го и по-рано, той счупи структурата и като цяло е в низходяща посока и като за момента нищо не показва, че биткоина ще продължи възходящо и ще възобнови дългосрочно голямото си движение, или поне на този етап не можем да кажем, че има нещо, което да ни показва, тъй като биткоина продължава да чупи дъна и да показва низходящи намерения. Виждаме, че при смяната на структурата в посоката нямахме хубава и качествена здравословна корекция тук горе до седмичното ниво. И затова сме все още в очакване тази червена прогноза да се изключи, да се случи, т.е. да се качи цената до седмичната ОТ зона и оттам да продължи надолу и да пропада. Това, което ни дава обаче някаква така позитивна нагласа за възходящото движение, че имаме вече наличие на конвергенция. Първо тестване на демант зона на седмична времева рамка, който демант до момента не е бил тестван. Това е първо сериозно навлизане. Виждаме, че тук цената събра тази ликвидност и затвори последната седмица миналата с бич свещ, което показва своите бичи намерения и бихме могли да очакваме да се изпълни тази черната прогноза. Черната прогноза е един вид корективно движение на това малкото импулсче, което е на седмична рамка. И нека да видим какво се случва на дневна рамка. Значи на дневна рамка виждаме, че има доста силно изразен низходящ натиск от страна на продавачите и все още нямаме здравословна корекция. На дневна рамка също имаме образувана конвергенция, която е предпоставка да смятаме, че може би цената ще възобнови възходящото си движение и има някакви позитивни нагласи да видим биткоин да се покачи в възходяща посока поне в близките 10 дни. На 4 часа на по-малките времеви рамки виждаме, че имаме образувана пеперуда, която от своя страна не е направила на корективно движение и не се е изпълнила. Така че можем да видим временна кратка корекция преди възходящото движение нагоре до изпълнение на конвергенцията, ето тук на това ниво от дневна времева рамка. Така че биткоина поне за момента натиска все още е низходящ, все още идеята е за търсене на къси позиции като цяло. Не можем да считаме, че покупките са така вероятни, но имаме нагласата все пак тази конвергенция да обърне нещата, тъй като ако цената се насочи да изпълни тази конвергенция, тя би счупила ето този връх, който е Хикс, и това ще ни даде вече основание за вътрешната структура, че тя ще я смени и това може да възобнови възходящо движение до тази голямата зона, до която цената не се е качвала и очакваме да се повиши. Така че, колеги, тази седмица ще видим какво ще покаже биткоин. Като цяло, поне за момента, имаме бичи намерения, има настройка за да се възобнови бичето движение, но за момента нямаме това достатъчно потвърждение. Така че ще изчакаме да видим какво ще ни покаже пазара през идната седмица. Желавам успех на всички и да не забравяйте да се абонирате за канала. И ако искате да видите как правим тези анализи, на какво разчитаме, как ги търгуваме, заповядайте в нашия Discord канал, линк към който ще намерите отдолу в описанието към клипа. Успешна седмица на всички!